Защото еврото е политически проект, госпожо Йорданова. То не е икономически, то е политически проект. И той е много по-важен, дори ако щете, от Евросъюза, защото може да видим как е изграден Евросъюза. От него можеш да излезеш, но от еврозоната не можеш да излезеш. Защо да не можеш? Ами няма механизъм за излизане от еврозоната. Гърците, когато поискаха след голямата криза 2008-2009 година, се оказа, че не могат. Не, те никога не са го искали истински, Напротив, не са направили никакви стъпки, Те които не направиха, защото няма какви стъпки да направят. Когато техният министър на финансите, прочутия Варофакис, спомни, той ходеше, обикаляше цяла Европа тогава и търсеше подкрепа. Така е. Тогава той всъщност накрая се прибра, вдигна рамене и каза, нищо не мога да направя. Не ми разрешава. А вие му повярвахте, че той много е искал и просто казал на гърците, ами те просто ни държат тук затворени. Тук сте права, между другото. Трябва да се съглася с вас. На гърците трудно може да се има доверие. Не, на Варофакис конкретно, че е направил всички опити да бъдат извадени. И дали гърците са били съгласни, дали е имало консенсус по тази. Няма механизъм за излизане от еврозоната. И ако искате, може да го проверите. Няма такъв разписан механизъм. Има разписан механизъм за излизане. Ами да, карцер е. Точно така. Не можеш да излезеш от еврозоната. Няма как.